България има нужда от автори като Стефан Карастоянов и от книги като тази, която той току-що публикува. Затова, защото професор Карастоянов гледа на случващото се в Косово и през призмата на историята, и през призмата на геополитиката, и през призмата на съвременността, и през призмата на един български патриот и родолюбец. Косово е съвсем близо до нас. България е част от този сложен геополитически пъзел, затова ние не можем равнодушно да наблюдаваме това, което се случва в рамките на бивша Югославия. Колкото повече такива книги има, написани професионално, написани академично, написани с любов в науката и добросъвестно, толкова повече интелигентни български читатели ще има, защото читателя умее да цени и да познава хубавата книга. Затова съм почитател на професор Карастоянов, на всичко, което е излезло изпод неговото перо и съм сигурен, че и тази книга ще надмине моите очаквания на читател.